И какво става, ета? Аз съм PBDG. Днеска сме с нов Daily Vlog. До сега бачках, от сутринта бачкам по сайта. Вече от 2 седмици бачкам някъде по този сайт. Ако имате нужда от някакви услуги с дрон, да снимам някакво ваше събитие, като сватба или някой ваш недвижим имот, пишете ми в Instagram. И да, сега съм приготвил дрона. Да ходим да снимаме на Плевенската панорама. Малко ще тренираме също, защото трябва да се тренира, не може само да се бачка, нали знаете? Слезах от автобуса, т.е. от тролея и да, натам е панорамата, явно. Много знам къде е, не съм ходил тук от 4-5 години. Сега ще разберем къде е. Баси Байра. Панорамката. Бати жегата 6 часа. Let's get! О, как няма да си взема вода, много съм тъп. Дано е това магазинче там на работи. Хора, не бачка магазинчето. Няма значение. Отварям дрона, пускам дрона по-скоро и почваме да снимаме. Надявам се да са ви харесали кадрите от дрона. Вече панорамата закрия слънцето. И да, аз отивам да тренирам, прибирам дрона и отивам да тренирам. Поскачах малко, ама много жаднях. И отивам да си купя една вода, че вече от 2-3 часа не съм пил вода. Готина панорамка. Готини кадри станаха, надявам се да са ви харесали. И така хора, ако ви е харесал клипа, дайте един лайк, абонирайте се, пръснете едно мощно круженце на камбанката да не диша. И да, ще се видим в следващия клип. Чао!